Уважаеми зрители, докато стотици полицаи пазят всеки ден парламента, крадците в страната стават все по-оригинални. Ето вижте каква е последната им импровизация. Мъж краде такси заедно с клиента в него. Това е бърз удар, 2 в 1. Оказва се, че аз познавам и собственика на това такси, го поканих да ми гостува, да разкаже повече за неприятната случка. Разбира се, представям ви Шишо Бакшишо. Здравей, Шишо, как си? Ох, Славчо! Като видях, че са ми гепели таксито, се почувствах като Николета Лозанова след лагер сбор на националния отбор. Защо, бе? Напълно разбит. Напълно. Тоест, теб ти беше кофти. Кофти ми беше. Ти се разстрои. Разстроих се много. Да. Хванаха ли крадеца? Хванаха го. Разбира се, обаче беше голямо напрежение. Ох, някой ден от това напрежение ние всички си отидем без Славчо. Аз сега не искам да моля ти се, през цялото време, докато търсих таксито, поддържах връзка с полицията и като ми казаха, че са ми намерили колата, веднага отидох и погледнах, така и се успокоих. Викам, ох, всичко е наред. Нали? И клиентът е вътре, да. И не е спрял брояча, всичко е точно. Значи... А какво си правил в Велико Търново? Що в Велико Търново? Ами, защото там работих. Какво да правя? Там работих. Ма как там ти, нали си софиянец? Софиянец бе, един клиент се качи от летището в София и ме накара да го закарам до Перник. Да. Чакай, къде е Перник, Велико Търново? Къде? Да, аз това да обясня. Аз това му казах. Магистралата Люлин е затруднена, сега е затрупана от снега и не мога да се пътува по нея. Хлузгаво. Дай за по-пряко ще минем през Търново. Айде, бе! Да. И той взе да се възмущава, вика му спокойно, бе. Гледай по-позитивно и ведро на нещата. Поне ще види спектакъла звук и светлина, като идем покрай Търново. Защото един ден, като хлопне капака, няма да има ни звук, добре, ни светлина. Добре. Защо откраднаха точно твоето такси? И аз не мога да разбера. Нещо привлекателно, то по-хубава кола ли е? Не, барак абсолютно беше. По-жълто е, някакво по-сигнално, по-красиво, по-мощно. Не, жълта барака. Жълта барака? Да. И що пак твоето такси? И аз това се чудя това, раздясало, шарнините му клопат, амортисьорите му са за смяна, двете бутела на двигател са счупени, само за гумите щеше да ме яд, ако ги бяха откраднали, че са идеални летни гуми. Чакай, бе. С изтъркани грайфери, като за Формула 1. Чакай, бе. Как идеални летни гуми? Да. Ма няма да. Не те ли е страх, караш с летни гуми през зимата? Заради такива като тебе има проблеми. Заради такива като тебе стават катастрофи. Ти си виновен. Аз? Ти. Стреляйте. Няма. Ще поема цялата вина. Няма да стрелям. Аз няма само да обвинявам. Да. Защото такава е истината. Да. Ти и такива като тебе. Ти плати ли си парното? Не плати ли си парното. Ти защо караш летни гуми? Ма от какво да ме е страх, господин Трифонов? Що? Като падне сняг на кръстовището, гумите буксуват, колата стои на едно място, апарата цъка и стотинките се трупат. Така е, Славчо. Днес ще затрупа снега, утре те затрупа пръста. Стига, беде! Ма това е стига беде! Сега! Ма това е беде! Не съм те поканил всеки път за такива... Ма това е беде! Това е! Ама просто това е телевизионно шоу, не може само тук... Не, аз казвам, каквото е. Какво прокобиш? Ма какво стига? Какво такова? Прокобиш. Ма това е самата истина, беде. Ние хората сме като снежните човеци. Що? Постоим, пък се стопим и изчезнеме. Добре, стига с този мрак, бе. Стига с този мрак, че един от моите колеги ме изпрати да гледам един филм и аз още го асимилирам. Ужас. Да, моля ти се. Тежък. Отвратителен. Не е отвратителен, много хубав филм, но много... Отвратително действа на психиката. Този на Ридли Скот, новия съветник. Ще го гледам. Ще го гледам. Той е точно за тебе, между другото. И спокойно ще умра. Поне съм гледал нещо хубаво. хубаво. Нищо хубаво ли не ти се случва? Значи случва ми се, Славчо. Онзи ден направих страхотен удар. Само с един курс направих 5000 лева. 5000 лева. Прекарах с таксито от Малко Търново до Довче, купил 17 сирийски бежанци. Стига, бе. Стига, да. Това е. Някой известен се ли е возил наскоро в таксито ти? Да, онзи ден се качи в колата Велислава Дърева. Велислава Дърева. И ми каза, метни ме 2 преки по-надолу до телевизията. Викам, я се разкарай, бе, момче. Я бега от тука. Така ли се отнасяш с клиентите си, бе? Така ли се държиш с хората, бе? Не, понякога не стига, че идваш при мен тук и се държиш така. Нахално. Да. Значи, един ден качих Богдан Томов. Богдан Томов? Да, и му казах...
Викаме, Бога да ме... Моите деца пораснаха с твоите предавания. А той ми каза, много се радвам. Викам, какво се радваш? Те са крили идиоти. Аз Бога да... това е. Живота е радост и тъга. Аз и на живота. Ама не. Аз Бог да си го уважавам. Добре, окей. Украси ли си коледно вече таксито, нали? Идва Коледа. Значи ще Коледа го украсих, Славчо. Така. Украсих го. Разбира, всички колеги си слагат празнични гирлянди, само аз закачих празнична втора помпичка. Ми казват, че по Коледа ден година храни, при мен по Коледа курс година храни. Курс година храни. Само с моите хубосници си имам проблеми по Коледа. Що? Синовете, бе? Да, бе. Ма как са, бе? Бе. Стига, бе. Всяка година малкият заклещва батко си в комина и му поставя подарка отдолу. Това е. А жена ти как е? Бачка и тя. Бачка? Чакай да ти кажа сега. Бачка? Жена ти бачка? Да, онзи ден качвам един чужденец. Чужденец, къде? На летището. Да. От летището го качвам. Да. И той ме пита, знаеш ли къде мога да си намеря жена за секс? Айде. И аз питам, колко пари имаш, бе? Да. И той вика, $5000. Веднага набрах минка свирката. Да. Това е жена ти. Да, веднага викам, скъпа. Чакай да те свържа с един човек тук.